Света литургия в катедралния храм Свети Димитър даде началото на празника на Стара Загора. От 10 часа на площада пред общината започна ритуалът по издигане на националното знаме на България. В парк 5 октомври, където е положен символичният камък за възстановяването на Стара Загора през 1879 година, се събраха представители на местната власт, на политически партии, обществени организации, институции, граждани. Пред несъбралото се множество кметът на общината Живко Тодоров заяви: На днешния ден, преди 135 години, е положен първия камък за възстановяването на Стара Загора. Благодарение на доброволния труд на хиляди наши предци, нашия град изплува от пепелта и успява да достигне до един от най-добрите градове в България. Всичко това се случва благодарение на труда на нашите съграждани и на това, че много хора са дали всичко от себе си, за да има Стара Загора. С решение на Общински съвет тази година за почетен гражданин на Стара Загора бе избран Димо Бухчев. Отличието му бе връчено тържествено от кмета Живко Тодоров. 124-тият почетен гражданин получи символичния ключ на Стара Загора, както и парична награда от 3000 лева. Искам първо да благодаря за доверието, което ми е гласувано, и да поздравя всички мои предци, които от първия ден преди 135 години са работили за възстановяването на Стара Загора. Аз мисля, че ще продължа пътят на тях и всички мои родини от труда, които са работили за сега, смятам, че заслужено ще продължа делото на нашите предци. Символичният ключ на Стара Загора получи от Живко Тодоров и 18-тият кмет на Млада Загора Диан Ганев. 12-класникът от професионална гимназия по електроника Джон Атанасов се наложи за поста в надпревара с 4 момичета и 4 момчета от 8 учебни заведения в града. В присъствието на новоизбрание на 3 октомври Младежки общински съвет, младият кмет на Стара Загора Диан Ганев заяви: Радвам се, че днес сме се събрали да уважим празникът на нашия красив град. Както знаете, преди 156 години е положен първият камък за възстановяването на града ни след многократното му обожаряване. От тогава насетне градът не е спирал да се развива. През 1996 година е създаден мост. Мост и неговите младежи, неговото самоуправление. От тогава нататък общината е седяла рамо до рамо с нас и винаги ни е помагала, защото всяка една нация знае, че бъдеще без младежи няма. Венци от името на община Стара Загора и Старозагорския военен гарнизон, както и от името на областния управител, бяха поднесени пред паметника на героите от Балканската и Първа световна война. Цветя положиха представители на политически партии, на обществени организации и старозагорци.